Седем общини в Шуменско ще получат близо 3 милиона и 600 хиляди лева от държавния бюджет за подобряване на инфраструктурата. Община Шумен ще разполага с 450 хиляди лева за цялостно преасфалтиране, подмяна на тротуари, бордюри и осветление на улица Петър Парчевич. Най-много 700 хиляди лева се дават на Каолиново за ремонт на улици в населени места в общината. 688 хиляди лева държавата отпуска на Нови пазар. По-голяма част от тези средства ще отидат в село Памукчи. 48 хиляди лева са за оборудване на многофункционална зала и 170 хиляди лева за основен ремонт на улица Раковски. Останалите 65 хиляди лева са предвидени за ремонт на участъци от улиците Цар Освободител и Братя Миладинови. Върбица получава 600 хиляди лева за ремонт на улици на територията на общината, а други 550 хиляди лева са разпределени за улици в община Венец. Община Никола Козлево ще направи основен ремонт на улица Камчев, село Крива река с 402 868 лева. Община Смятово ще асфалтира улица Добри Войников и улица Симеон Велики в село Кълново с 196 120 лева. Комисията по водно и енергийно регулиране повиши цената на водата в Шумен днес на закрито заседание. От 1 януари 2019 година цената на кубик ще е 3 лева и 39 стотинки с ДДС вместо 3,30 лева до сега. Повишението е обосновано с инфлацията в страната. За телевизия Шумен управителят на ВИК в града инженер Красимир Марков заяви, че ако общото събрание на дружеството вземе решение да не се покачва цената на водата, то той ще се съобрази с него. Заседанието на общото събрание на ВИК е насрочено за 10 януари. В дневният му ред обаче няма точка за цената на водата. Нова финансова помощ за хората с увреждания от до година. От 1 януари държавата ще подпомага и тези, които до момента не са получавали парични добавки към месечната си пенсия. Добавките, които до сега предоставяхме по закона за интеграция на хората с увреждания, ще бъдат трансформирани в месечна финансова подкрепа. И най-важното, което трябва да отбележа, е, че абсолютно всички хора с увреждания ще имат право на такава добавка. Размерът на помощта ще зависи от процента инвалидност и ще се определя спрямо линията на бедност, която за 2019 година е 348 лева. Най-малка ще е помощта за хората с увреждане от 50 до 70,99%, 24 лева и 36 стотинки. Най-висок размер на финансова подкрепа е предвиден за хората с степен на инвалидност над 90% с определена чужда помощ, 198 лева и 36 стотинки. Искам да уверя лицата, които до момента не са получавали такива добавки, че до 31 март имат възможност да отложат подаването на такова заявление и ще им бъде изплатено със задна дата. До сега в Шуменска област тъй наречените интеграционни добавки получаваха над 12 000 хора с увреждания. Техните документи ще бъдат трансформирани служебно. От до година се очаква броят на подпомаганите да се увеличи до 20 000 души. За улеснение на медици и пациенти в спешно отделение на Шуменската болница са поставени табели за селекцията при прием на постъпващите болни. Неспешните пациенти, които за съжаление се определят като спешни и искат да бъдат обслужени на минутата, но тук трябва да бъдем абсолютно ясни пред гражданите на Шумен. Спешно отделение и неговата първа задача е да направи триаж. Да селектира спешните пациенти, така наречената категория А1, които обслужва на минутата, веднага в шокова зала. Да определи втората спешност, това са бедви пациентите, които трябва да бъдат обслужени в рамките на следващите 30 минути. И селектираните пациенти в група C3, които са се определили като спешни, но не налагат спешно обслужване, ще бъдат по закон, трябва да бъдат обслужени в рамките на 2 часа след пристигането си в спешно отделение, т.е. те ще отстъпят местото си на всички други пациенти от категория А1 и Б1. Пациенти, които не са със спешна нужда от лекар, също ще бъдат преглеждани, но едва след като приключи работата с тежко болните. Обикновено тези пациенти най-много не се сърдят. Казват, ние дойдохме по-рано, ние чакаме от половин час, може, но когато има спешни пациенти, ще се обслужват те. Над една трета от търсещите помощ в спешно отделение не са спешни случаи. Въпреки това прегледи няма да им бъдат отказвани.
През новата учебна година в Шумен ще бъде въведена електронна система за прием в детските градини. Регистрацията ще се извършва онлайн или на място в детското заведение. Системата ще бъде отворена на 3 април в 10 часа и 1 минута. Срокът за кандидатстване е 12 април до 23 часа и 59 минути. Класирането ще бъде обявено на 19 април в 17 часа. Записванията започват на 22 от 9 часа и ще продължат до 17 часа на 24 април. Приемът ще се осъществява по точкова система по критерии, описани в наредбата за общинските детски градини. Всеки родител може да избира до 6 градини, като поредността на желанията ще носи различен брой точки. Ако заявителят и детето нямат постоянен или настоящ адрес в община Шумен, могат да регистрират заявление само на място в кметството. В детските градини ще се приемат и 2-годишни, но само ако има свободни места след класиране на всички 3-годишни деца. След първия етап ще бъдат обявени още няколко класирания всеки месец от май до края на годината. Всяка година пиротехниката е част от празненствата в новогодишната нощ. Отново най-търсени са изделията, произвеждащи повече на брой гърмежи. Предпочитат, има едни кутия садамки, които гърмят силно, има друга по-силна от нея пиратка талибанка, има друга една голяма садамка, нали, това са най-предпочитаните и по хората с повече финанси си купуват и една бомба лимонка. Цените на обикновените пиратки са между 2,50 и 10 лева. Според Кънчо Енчев, хората отделят до 30 лева за такива изделия. Докато мъжете предпочитат пиратки, които гърмят силно, жените си падат по зарите. Асортиментът е много голям, така разнообразен. Има ги и ракети с пръчка, нали? Има ги и ракети, които са в пиробатерия. Нали? Отделно има други ефекти, които са на земята, нали, в различни цветове, света с различна продължителност. Но пак казвам, трябва да се внимава с пиротехниката. Според търговците, до инциденти се стига най-често от невнимание и небрежност. Съвета ми е тези ракети, които ще се изстрелват в небето, да се запалват с необходимата осторожност, както се казва, с необходимото внимание, на тях да няма жици, да няма клони, да не са насочени към сгради, нали, да могат да излитат нормално и нека пиротехниката да не се ползва от пияни хора. Продажбата на пиротехника е забранена за лица по 16 годишна възраст. От областната дирекция на МВР в Шумен са изготвили графици за ежедневни проверки на пазари, тържища, търговски обекти, импровизирани сергии и други места за недопускане продажбата на пиротехнически изделия без издадено полицейско разрешение. Глобата за нарушителите ще е от 500 до 2000 лева или имуществена санкция в размер от 3000 до 10 000 лева. Сняг в новогодишната нощ прогнозират шуменските синоптици. Времето ще е динамично и в дните до 31 декември. Още късно тази вечер се очакват валежи от дъжд, които утре през деня постепенно ще спират. Но за да започнем отново при вечер в неделя. На 31 декември ще е облачно и студено с превалявания предимно от сняг. Вятърът ще обърне посоката си от север-северо-исток. Дневният ход на температурите ще бъде от 2 до 7 градуса, а минималните ще бъдат от минус 1 до 4 градуса. За района на Шумен те ще бъдат от 1 до 3 градуса. Като още в първия ден на новата година се очаква така значително застудяване. Минималните температури ще бъдат в границите от минус 5 до 0 градуса. Дневните стойности ще са от 0 до 5 градуса. Разкъсване на облачността се очаква едва на третия ден от новата година. Издирват 80-годишен мъж от Смядово. Георги Николов Минев е напуснал дома си на 25 декември около 19 часа и от тогава е в неизвестност. Бил е облечен със сива вълнена блуза, черен елек с жълти кантове на раменете, черен панталон, обут с гумени галоши и носел черна шапка тип ушанка. По данни на близките му говори трудно, придвижва се с бастун. Характерно за него е, че държи дясната си ръка постоянно свита към тялото. От полицията призовават всички, които имат информация и данни за местонахождението му, да позвонят на телефон 112 или да подадат сигнал в близкото полицейско управление.